Намаляването на ДДС от 20 на 9% за плодове и зеленчуци беше прието на първо четене след гласуване в Комисията по земеделието, храните и горите в Народното събрание. Припомняме, че на 26 август 7 народни представители от партия Има такъв народ са депозирали предложението за диференцираната ставка. Целите обясни председателят на комисията Пламен Абровски. Законопроектът има за цел от една страна намаляване на сивия сектор в отрасъл на производство и търговия с плодове и зеленчуци и предотвратяване на нелоялната конкуренция, а от друга страна намаляване на административната тежест и разходите за микро и малко предприятия и физически лица чрез увеличение на прага за задължителна регистрация по ЗДДС от 50 000 лева на 165 000 лева. Дългосрочната цел за въвеждане на диференцираната ставка за доставките на плодове и зеленчуци и изсветляване на сектора в рамките на 2 години, а след това събиране на достатъчно информация и данни за въвеждане на режим на обратно начисляване на ДДС. Считаме, че обратното начисляване на ДДС ще даде конкурентно предимство на българските производители и ще стимулира производството на плодове и зеленчуци традиционно за българската економика, а на един по-късен етап може да се разшири върху всички останали земеделски продукти. Увеличаването на прага за задължителната регистрация по ЗДДС ще доведе до значително намаляване на разходите на голям брой микро и малки предприятия и физически лица, като в същото време ще доведе и до намаляване на административните разходи на приходната агенция.